Връщам пак въпроса за видеозаписите. Видяхте ли там някакви нарушения? Господин Бачийски ви обърна внимание специално на определена секция. А в записите съществуват нарушения, които реално погледнато са повод да подадем настоящата жалба. Това е, което можем И да друг коментар относно това, което беше повдигнато и вътре в залата, относно членовете на партия СЕК в секционните избирателни комисии. Вашия коментар? Да, аз като представител в закон на средноевропейска класа не съм подавал нито един член като представител в секционните избирателни комисии. Ако някой предостави различно доказателство, няма да е истинско. Нито един член не съм подавал лично аз съм единственият представител, който мога да подам официално такива членове, а такива не съм подавал. Аз ще допълня въпроса от чисто юридическа гледна точка. Не бива да се прехвърля въпроса от болната на здравата глава. Това, което се говори за коалиция, мандатоносител на средноевропейска класа, за съответно коалиция Продължаваме промяната, ДБ и така нататък, е на предходни избори и практически е било за парламентарни избори. Ние сме изправени пред местни избори, в които парламентарните взаимоотношения между политическите партии нямат никакво отношение. Касае се за един нов самостоятелен субект, какъвто е средноевропейска класа, който се явява самостоятелно на избори и който, разбира се, по смисъла на избирателния закон, където се казва, че в общинските и секционните избирателни комисии могат да бъдат допуснати само представители на парламентарно представените партии, логично няма как средноевропейска класа да участва със свои представители и логично няма кой друг да защити интереса на средноевропейска класа, освен тя сама себе си. За това сме и в настоящото производство. Благодаря. Господин Бачийски.